Добър вечер на всички! Обикновено 2-3 дена на предизбирката мисля какво да кажа. Не остана време този път. Значи, както предполагам сте разбрали, празнуваме 9 години морски братя. Дай Боже, 99 да празнуваме някой ден. Искам от името на клуба да благодаря за вашето присъствие, защото без вас морски братя, какво ще да бъдат? Само ни морски братя. А пак така, вижте колко сме много всички ни тук заедно. И казвал съм го няколко пъти, че в този град има един клуб и той е клубът на Бургас. Независимо там морски братя ли са, какви са останалите там. Всички сме заедно, нека да се държим и да продължаваме се напред. Решихме тук от една-две години да си приемаме членовете на рождения ден. Като ги представяме, тази вечер ще приемем 4 нови члена, за което съм изключително щастлив. Нека се приготвят и да дойдат насам. Нещо не ги виждам. И така, Митака, Жорката, Мартин, Кузов, както го знаят всички, и Калин. Те момчета стават част от нашия клуб. Чест и гордо да се носиш знака и да работиш в името на клуба. Жоре, чест и гордо да се носиш знака и да работиш за доброто име на клуба. Марто, най-накрая доживяхме този момент и на теб да ти дам знак. Ще си гордо да се носи знака. И да работи за доброто име на клуба. Честито. И последен, не по важност. Калин, ще си гордо да си носи знак. И да работи за доброто име на клуба. Честито. Ай, махай се от Калин. Чакай, къде отиде питието? Пожелавам на всички хиляди безаварийни километри и все така да караме рамо до рамо, мотор до мотор. На здраве!
Нека Джумбюша да продължава. Станко! Бъде върху кръсите. Пинете дълбоки глътки и ще пеем всички заедно. Момент е официален, ще внесем тялото на тортата. Готови ли сме? А как не аз сме готови? Страхотина. Това го оставам все накрая.
Ало, замълчете всички! Искам малко тишина! Значи накрая го оставям винаги това нещо. Да почетем паметта на момчетата, които са загинали по пътищата. И нашия брат Бат Димо. Нека да сведим глави и да помълчим 23 секунди. Благодаря ви много. И нека да сме живи.